Дневник наследство за вашите внуци е поредица от книги, която представлява комбинация между дневник и житейско наследство. Концепцията на поредицата е да събере и запази важните моменти от живота на един човек, които могат да бъдат споделени с бъдещите поколения. Страниците очакват с нетърпение да бъдат изписани с най-интересните истории и съкровени мигове от живота на нашите баби и дядовци. В книгите има страница за всяка година от живота на човека, която може да се попълва с лични записки, снимки, рисунки, поздравителни картички, новини и други важни събития и спомени. Това прави поредицата подходяща за хора, които искат да си оставят наследството на своите внуци и да им предоставят възможност да разберат повече за тяхното минало и происход.